тук и ще ти кажа. Да, това е малко по-добро, но чак такова значение няма. Той ще си намери. Така, ето е, беше, да. Ето е едната, ето е втората. Ето е и моята. Гледам долу-горе на същото разстояние да го сложи всичко. Понеже дървото не се мести, избирам се за стане така. И сега. Викторе, дръж го. Поглеждам си разстоянието. Дървото не е подвижно. Добре. Да го държим ли? Да, окей. Ето, избирам се, ще бъде тук. Това си го вземам. Той ще разцъфне. Не мога да обясня. Така, оставям си го тук. Правя си, хващам с ножа. От тук. Забивам бавно, да не вързвам, защото се срязах два-три пъти. Началото. Така че да стигна някъде до центъра. Така, така, така. Може и да видим. Да му се разполови сърцето. Да, хващам и тръгвам до средата. Почти. Или точно до средата. После това нещо гледам дали си пасва. Ето. И това е равно на това. Ето вижте как си сраства. Перфектно. Да го завъртим те. Не снимай го е така. А извинявай да питам, ако отрасно успееш да стигнеш до средата, след това повтаряш, нали? Сега ще покажа. Да. Защото вероятността от... имаш опит това, че... Да, и по-точна ръка има. Някой има по-точна ръка. Значи, тръгнал съм да го режа. Аз не бързам рязко. И погледнал съм си колко дълго трябва да е това. Чакай, гледам колко дълго трябва да е това. Тръгнах сега да режа. В началото вкарваш малко навътре. Стигаш по-навътре. Режа, стигам до средата. Вижте, долу-горе средата. И чак толкова не. След това, малко по-нагоре, над тази пъпка, нали? Тръгвам второ, над тази. Тук. Виждате ли? Окей, виж, над тази. Втори път. Тръгвам. И докато го правя, сега не стана така. От тук тръгвам, за да си направя място за калема. И това гледам да го изкарам на нула с другото. И това вътрешното го махам. Плюс пета я махам, да. И тук сега има едно място. Сега, ето защо трябва да ви е остър ножа. Защото след това го пъхам вътре. Максимално внимателно. Леко отварям. И от тук директно си го разкарвам другото, за да освободя място за... Оп, така. Направил съм, махнал съм това и сега гледам. Тук го пъхам. Пъхам го. Предната част си стана. Гледам докъде трябва да ми е втората част, горната, по-високата. Без това да го махам, пъхам ножа, затова трябва да ви остари такъв с остър връх. И от максимално надолу, тръгвам нагоре, за да изтъня. Изтъних един път. Изтънявам втори път. Гледам да ги докарам максимално нагоре. Гледам пак къде ще се падне. Така. Тоест трябва да стане на същата дебелина. Да. Ето тук пак отново. И накрая трябва да изтъните, така че то да си впадне. Сега малко го кълтвам обаче. Така. Да. И накрая това го махам. Опа! Извиняйте. Малко и вижте. Ето. Това сега стана обаче по-дълго, това го изтъних. Какво правя? Махам го. Малко по-надолу. Сцепвам малко още. Опа! Така. Тук мога да си още една лъжпичка, тук мога да вкарам пак ножа, затова трябва да ми оставя. И опитвам да си освободя още един път на местенци. Така. Пак го окъках. Да, няма значение. Аз ви казах, че се хваща и така. Слагам си го пак. Се престана повече. Така. Задното си стана, обаче предното са пък е по-дълго. Пъхам пак долу. И опитвам да си... Това задното.
Така да си го изтъна. Така че да си пасне. Пак е по-дълго. Взимам. Трябва да става, в смисъл сега е окей. Така.